която ще платим на края на месеца към нашия оператор. По-добре да се подготвим предварително. В Турция така функционират нещата, че услугите сами ви намират и не е нужно да ги търсите. Насякъде, където няма цени. Просто задължително се пазарайте. Английски е на много, много, много ниско ниво. И добре дошли в канала ми. С тези, които не се познавам, аз съм Гери. И днес ще ви говоря за 5 неща, които да знаем преди да заминем за Истанбул. Особено ако ще ходите за първи път, се надявам да съм ви изключително полезна, защото аз, ако върна лента назад 2 години, когато за първи път ходих към Истанбул, търсих точно такова видео, което да ми резюмира най-практическите неща, които колкото и да четеш, е трудно да намериш в интернет, особено от гледна точка на чужденец. Като кратък контекст за Истанбул, не е някаква много непозната дестинация, особено за българите, но, с 2 думи, огромен и като мащаби, и като население, по последни данни 16 милиона, въпреки че един интересен детайл, като живях там, много често виждах на тези обществените работници отзад на работните им тениски на гърба да пише "Работим за 20 милиона". Не знам какво са имали предвид. Аз заради това бях и до последно с впечатлението, че Истанбул е 20 милионен град. Прочетох, че при последното преброяване 2023-та, 2024-та не можах да намеря статистика, но предполагам, че не е много изменена, с 16 милиона. Пак на фона на България, може да си представите за какъв обем става въпрос. По площ не е най-големия, Коня ги води, той е към по-централната част на страната. И друг интересен факт, разположен на 2 континента. Не е единствения, между другото, в света, въпреки че може да прочетете някъде, че е единствения град, който е разположен на 2 континента, Европа и Азия. Не е, но да кажем, че е единствения мегаполис и така туристическа дестинация, която се отличава с това си качество. И един последен детайл, тяхната валута е турска лира. В момента отговаря 1 лев на 18,8 лири. Аз като съм там, честно казано, го деля на 20 за по-лесно. Имайте предвид, че гледайки това видео, може би няколко месеца по-късно, може да не отговаря на 18,8. Много волатилна валута, особено с тяхната засилена инфлация последните 2 години. Постоянно се мени. Тя страшно много се и обезцени, за сметка на това цените светкавично се дигнаха. Спомням си 2 години по-рано, когато ходих за първи път, делях на 10, сега деля на 20. Смятайте каква огромна разлика. Но преди, ако съм си купила един сок за 20 лири и съм деляла на 10 и ми излиза от 2 лева, сега няма да е 40 лири, за да деля на 20 и пак да е 2 лева, най-вероятно ще е 100 лири. И ще деля на 20, но въпреки, че има обезценена валутата, заради това покачване на цените, въпреки всичко излиза по-скъпо. Това също са теми, които обсъждах в предходното видео. Ако ви е интересно за променения стандарт на Истанбул, как са цените, давах и примери с кафета, заведения, по които съм ходила, така че може да погледнете в случай, че ви е станало любопитно. Но толкова като интродукция, минаваме към основните теми. Така, първата тема, за която ще си говорим днес, е интернет. Имайки предвид, че Турция е извън рамките на Европейския съюз, стандартните роуминг цени там не важат. Тоест, за да не сме изненадани от сумата, която ще платим на края на месеца към нашия оператор, е по-добре да се подготвим предварително. Като пример, съм си извадила от българските оператори и техните пакети, за да може да придобиете представа за разликата.
2 гигабайта при А1 са 5 лева. При Етел 2 гигабайта са 6 лева, но това са дневни пакети. Тоест, минат ли тези 24 часа, пакета се подновява. И тази сума я умножете по дните престой, които ще имате в Турция, в които искате да имате интернет. Ако не се лъжа, интернета също се инулира. Тоест, вие един ден, ако не сте ползвали интернет, вие сте си платили за него, на следващия ден пак ще имате 2 гигабайта и пак ще се наложи да платите за тях. Докато аз алтернативата, която ползвам, са дигитални сим-карти за интернет през сайтовете. Вече си имат и приложения, много добре развити услуги са. Трите най-основни, през които съм минала и от които мога да дам от личен опит някакъв отзив, са Mobimatter и TravelSim и Airalo. И с трите съм се сблъсквала и с техния customer support. Безупречен. Изцяло може да се разчита на тях. Имат най-различни пакети. Може да прецените съответно колко интернет ще ви се налага да ползвате. Лично аз забелязвам, че не ползвам много, защото Wi-Fi почти навсякъде има. И вече, нали, може да си прецените. Аз съм извадила тук един пример, пак с 2 гигабайта, да може да направите сравнението. 9 лева е, но за сметка на това важи 15 дена, което значи, че вие 2 седмици имате право да си ги използвате тези 2 гигабайта. Когато приключат, купувате си нов пакет. Колкото повече гигабайти ползвате, толкова по-добре са и цените. Ето 3 гигабайта с 11 лева, но те са за един месец валидни. Аз, като съм живяла там, съм си купувала пакети, които са от по 20 гигабайта и може би съм плащала 30 лева, т.е. 30 лева плащам, а не по примерно 5 лева на ден за 2 гигабайта, които мога днеска да не ползвам, но пък утре може да искам да използвам 4 и така като имам гъвкавостта да решавам кой ден колко, за мен това е изключително удобно. А и, което споменах, имам едно вътрешно спокойствие, че не мога да ги надвиша. Втората точка, за която ще си говорим, е градски транспорт. Независимо дали ходите до Истанбул с кола, с самолет, не ви препоръчвам да се придвижвате с кола там. Турците си намират някакъв собствен ред в хаоса, но иначе е невъзможно за един чужденец да се придвижи на спокойствие там. То няма и смисъл, честно казано. Големи са разстоянията, огромен е трафик. Аз даже там не знам те какво наричат rush hour. Там и 2 часа на обяд да си вземеш колата и да тръгнеш да ходиш на някъде. Пак най-вероятно за 3-4 км може да отнеме и 40-50 минути придвижването. Неописуемо голям е трафика. Няма никакъв смисъл. Градският им транспорт е развит много добре и поне веднъж най-вероятно ще ви се наложи да го използвате при мащабите на този град. Поддържане, имате опции, разпространените са трамвай, автобус, метрото също има с няколко линии, които така обхващат по централните части и ферито, което е моя любим транспорт, свързва европейската с азиатската част и честно казано, аз всеки път като ходя до Истанбул си намирам повод да ходя до азиатската част, само да се кача на те са като малки фериботчета. Аз в предходното видео ви показвам една частичка от това какво е да се возиш на ферибот като градски транспорт, така че ако ви е интересно, може да го погледнете. Достъпни са и цените. Общо взето, нищо, което да ви възпре да ползвате градски транспорт. Доста е удобно. Истанбул също е и град, в който бих казала, че има възможност да се ходи
и е удобно, но все пак, нали, говорим за голям мащаб и може да ви спести много време и усилия просто градския транспорт, организиране с Movit, с Google Maps може да се ориентирате. Един билет за градския транспорт е около лев и 20, варира, което да не ви очудва. На някоя станция може да ви показва примерно 20 лири, на следващата станция може да ви показва 22 лири. Като се връщате, може вече да не е 22, може да е пак 20. Не мога да си обясна. Много неща в Турция, говоря за Истанбул конкретно, нямат логика, поне за чужденците. Да просто се научават да не ви правят впечатление. Нали, тя е някаква минимална разлика. 20-30 стотинки. Не е кой знае какво. Просто е леко странно, че не са фиксирани цените. За ферибота е една идея повече и за тяхното метро, което минава под Босфора и пак свързва европейската с азиатската част. То се казва Мармарай. Най-вероятно, ако сте за няколко дена в Истанбул, няма да стигнете до това да го ползвате. Най-вече ферито е вашия спътник, ако решите да се придвижвате до азиатската страна. Честно казано, феритата също се движат и от европейска до европейска. Има и много турове на самия Босфор, който, нали, не е нужно да е свързано с градски транспорт. Също са много достъпни, винаги се пазарете. Може да ги намерите почти навсякъде, като се разхождате покрай морето. Те сами ще ви намерят, вие даже няма нужда да ги търсите. В Турция така функционират нещата, че услугите сами ви намират и не е нужно да ги търсите. Вашия най-верен помощник е ето тази карта. Така изглежда. Може да я вземете от почти всеки един автомат, независимо дали ще е на летище, дали ще е на някоя централна спирка на градския транспорт. На автогарата също ги продават. Те са като едни големи автомати, на които може да си я заредите, но можете и да си я купите. Не си спомням колко струваше. Може би сега цената така или иначе е различна, просто си я зареждате. Когато ви свършат парите в нея, слагате още. Не е нужно да имате и кеш, може с карта да се зарежда и интересно, нали, уточнение, не е нужно да е поименна или да се ползва само от един човек. Там в Турция няма такива карти за един ден, пък за 3 дена, за седмица, за месец. Всеки си плаща, дори и местните. Колкото пъти се качва на градския транспорт, толкова. Те си се взимат от картата. Това ви е като някакъв такъв баланс. Да няма значение дали се ползва от 2-3 човека, стига да я валидирате за всеки по-отделно, пак става, което е голямо удобство. В случай, че няма къде да я заредите или пък са ви свършили парите в нея и бързате, може и с банкова карта, както в София става. Просто маркирате вместо карта за градски транспорт, банковата. Това е нещо, което отскоро направиха. Просто имайте предвид, че е с 10-20% по-скъпо от обикновения билет, но пак става. И тук се сещам за едно много важно уточнение, като си ги зареждат тези карти. Много е възможно да дойде някой да ви помага. Ако види, че се чудите, че ви отнема повече време, нали, то много си личи, когато някой е турист. Това не го казвам с лошо, просто, нали, местните веднага ще го видят това нещо. И им е станало като някакъв вид измама. Аз ще стигна и до тази точка, тя ми е следващата. Нещо, което даже сещайки се, то е толкова абсурдно, че даже не знам как са се сетили, но уви там просто за всякакъв тип измами и допълнителен начин да се печелят пари са се сетили. Ще дойдат хора най-вероятно да ви помагат. Или може да се случи. Аз преди си мислех, че това е персонал, който, нали, си работи към градска мобилност. Уви, не е така. И това са си цивилни хора. Просто, нали, в опита си да ви разсеят и уж да ви помогнат, не знам точно даже как работи тази измама, защото те пари няма как да вземат от вас. Освен, нали, могат накрая
след като са ви помогнали, да ви кажат, примерно, това нещо струва еди колко си, или ще се радвам, нали, да подпомогнете работата ми. Също съм чувала това, което правят вие, докато се усетите, точно къде да натиснете, колко пари да си заредите в картата. Толкова са вече умели, че най-вероятно ще си сложат тяхната карта, вие ще я заредите и през, нали, секундите, в които усетят, че не разбирате какво се случва, те вече са върнали вашата карта на мястото. И, нали, започва едно чудене, ама сега къде отидоха тези пари, явно не са се вкарали в картата, дайте пак да пробваме. И така в един момент ще платите двойно и за вас, и за тях. Имайте го едно на ум, не позволявайте да ви помагат. Нали, естествено, има хора, които най-вероятно и на добра воля ще дойдат да ви се притекат на помощ. Просто имайте едно на ум, бъдете концентрирани и внимавайте точно какво се случва с картите. Най-добре е да се оправите сами. Въобще не е сложно. Има си и на английски, най-вероятно има на някакви други езици на тези автомати. Просто, нали, цъкате колко искате да заредите, поставяте си банковата карта, картата се зарежда, после си я взимате и това е. Освен, нали, градския транспорт, такситата са също добра опция за придвижване. Просто имайте едно на ум, също като си хващате таксита. Това е страхотен трап за измами и за туристи. Чут ли ви, че говорите на друг език, освен на турски, веднага, нали, ще искат да плащате фиксирана цена, която най-вероятно ще е минимум 2 пъти по-висока от тази, която ще ви излезе на брояча, която си е по стандартна тарифа. Или ги молете, ако спирате таксиметров шофьор на улицата, да ви пуска машинката. Пак има шанс да ви измами, естествено, но да кажем, че една идея по-малък, поне ще си дадете шанс да видите колко ще излезе накрая, иначе се става фиксирана цена. При всички положения ще сте минати. Другото е, което е моята силна препоръка, викайте си такси през приложение. Пак бързо ще дойде. Просто първо сте сигурни, че са ви разбрали къде отивате. Второ, няма как да има такава голяма разлика от тарифата, която ви я дава на приложението и това какво ще ви поискат шофьорите. Имайте предвид също, че ако се минава от европейската на азиатската част, има една фиксирана такса, която е само за минаването на моста и ще ви я поискат. В приложението не я изписва. Аз ще ви сложа, как се казват, фирмите и приложенията, които аз съм ползвала. Uber, само едно уточнение, не е много reliable, т.е. ако бързате или имате някакъв час, в който трябва да стигнете някъде, не ви го препоръчвам. Много често отменят, не идват, не работи добре Uber в Турция. Това приложение е супер и може да сте сигурни, че ще ви свърши работа. И така, идваме на следващата, може би най-интересна точка, а именно измамите. Измами звучи много тежко и някакси негативно. Не всеки път са такива. Просто на всяка крачка там трябва да бъдете готови, по-мнителни и сейване може да ви струва много. Научили се по най-добрия начин да се възползват от ситуацията, на това, че не знаете, на това, че може да сте разсеяни, че сте в добро настроение, на почивка сте и от капка невнимание те, бъдете сигурни, най-вероятно ще се възползват от това нещо. Не го казвам с лошо, като някаква такава характеристика на народа, че постоянно мамят, но е определено нещо, което се случва. Те така са свикнали да си изкарват допълнително пари, за тях това е нормално. Аз поне както си го обяснявам, те имат едно такова възприятие за чужденците, че те са много по-добре финансово, отколкото са турците. Тоест, нали, и да ви минат,
вие няма да сте по-зле, но за сметка на това те ще са по-добре. Такъв им е майндсета и така си обяснявам защо го правят и защо е толкова често. Та така, сметки в ресторанти, задължително. Менюта, нали, сравнявайте, ако имате на турски и на английски, дали цените ще са еднакви, дали на края на сметката ще сте поръчали, ще са ви написали това, което сте поръчали, може да са сложили две, може да не са ги сметнали правилно. Това се случва толкова често. Имах едни приятели, които бяха отишли да ядат две супи и им бяха поискали, ако трябва да ги обърна, 100 лева, което не е нормално, то по никакъв начин не отговаря на стандарта на Турция. Това не беше в скъпо заведение, т.е. очевидно, нали, измама, ако мога така да го нарека, или по-скоро опит за такава, те се пробват. Ако стане, стане супер. Ако не стане, ще се извинят, ще се направят на разсеяни, номера нали, няма да е минал, но поне ще са се пробвали. Те така разсъждават. Много често им минава, честно казано, особено с туристите, които са с по-големи възможности или примерно не са толкова запознати какъв трябва да е очаквания стандарт, че им се стори скъпо. Ето на един американец да му сложат 2 супи 50 долара. Да, най-вероятно ще се очуди, ама ще си каже, добре, нали, такава е цената. Даже, нали, на някои народи, според мен, им е толкова далече от съзнанието, че може така да ги третират, че даже няма и да го считат за нещо, което е повод за притеснение. И с алкохол също много често се случва, в супермаркети за мое очудване също. Това беше място, на което отивах толкова спокойна, че има фиксирани цени и няма кой да си измисли цена пред мен и най-накрая да платя повече от това, което съм си предвидила. Но и там са се научили по някакъв начин да излизат извън тази рамка. Примерно ще си цъкнат 2-3 пъти някой продукт, който сте си взели, тези 2-3 продукта, които вие плащате, но реално не взимате. Не знам какво правят даже, може би си ги носят от тях или после ги препродават и си взимат разликата в оборота за тях. Нямам никаква представа, те си измислили някаква тяхна схема. Това го забелязах на много късен етап. И след като го забелязах, повярвайте ми, толкова често го наблюдавах и като им кажа, чакайте тук, нали, маркирахте това, с едно съм взела или нещо друго ще добавят, докато сте се разселили, примерно си нареждате покупките в турбата и не знам, те сигурно си имат някакви баркодове наблизо и ги маркират, някакви допълнителни продукти, просто винаги гледайте и сравнявайте. Сега става дума за някакви много малки суми, просто е неприятно да се чувстваш постоянно, че трябва всичко да проверяваш, за да знаеш, че не плащаш повече от това, което си купил или консумирал. Малко е изморително в един момент, свиква се, но, нали, може би за няколко дена по-скоро може да го приемете от така комичната страна, защото е толкова нелепо, че даже е и смешно, особено в тези супермаркети, като започнат да ги правят тези номера и, нали, тук като им кажеш, те са толкова някакси натурално изненадани, че се е случило, веднага оправят грешката, но пак имайте го предвид, че се случва. И другото нещо, по базарите, тези известните или пък по някои други, там насякъде, където няма цени, просто задължително се пазарете. Това е, нали, част от техните така културни разбирания. Никой няма да ви се обиди, напротив, те го очакват. Те и турците с турци си се пазарат, нали, това не е нещо, което само чужденците или туристите правят, просто цените, които ви казват, те най-вероятно не са двойни, а са много повече от двойни, даже някой път нелепо високи. Ако мине номера, пак казвам, нали, за тях е добре дошло. Ако не, ще ви я понамалят. И пак, нали, имайте си едно на ум, че колкото и да се пазарите, те пак ще са на плюс и пак най-вероятно ще са ви продали въпросната стока с много голяма наценка, така че не дейте много да ги съжалявате. Те са си сметнали всичко, пък и, нали, на вас да ви го дадат на нормална цена, най-вероятно на този пред вас са го дали на двойна-тройна. Сметката за края на деня излиза.
Те и към самите, нали, си сънародници, самите към турците, пак не бих казала, че имат голяма милост. Ако им се отдаде възможност, и тях ще ги минат. За тях няма правило кой да прецакат. Аз даже първоначално подхождах така с негативно чувство и си мислех, че е лично към чужденците, към това, че нас ни считат за по-глупави, но не е така. Те просто толкова естествено им идва да го правят, че не го мислят с лошо. Някакси така са научени и за тях е нещо съвсем нормално. За мен не, даже в един момент малко ми идва в повече, но нали, не е лично, поне това ще кажа. Така, нали, забавлявайте се докато се пазарите, просто винаги с така две отворени очи, като плащате, като гледате сметки, за да сте сигурни, че най-малкото сте си направили вашата проверка, пък вече оттам нататък, нали, някои неща не зависят от нас. Следващата точка, тя сама по себе си е изчерпателна, но за езиковата бариера, колкото и да са умели в търговията, да са свикнали да работят с чужденци, Истанбул да е страшно туристически град, пак не знаят английски. До толкова, колкото да ви продадат нещо, да ви поздравят в магазина, да ви кажат чао, ще се справя. Най-малкият разговор, който искате да проведете с тях на тема това как се чувстват държавата, дали имат нещо да ви препоръчат, нали, някаква small talk, както се казва, най-вероятно ще има пълен блокаж, няма да могат да продължат. Само с Google Translate или с каквито други приложения имате за превод. Нали, както е забавно, особено в началото, ако не сте били там, те са и много така добронамерени към нас, особено българите. О, комшо, радват ни се, винаги са готови да помогнат и ще направят каквото могат. Просто, нали, тази езикова бариера в един момент тя няма как да не натежи и да не се превърне в препятствие. Ако ви трябва по някакъв по-сериозен въпрос да ги питате или да ви се наложи да ви опътят, даже не говоря за някакви такива сериозни неща, за които задължително ви трябва някой местен. Леко е напрягащо, особено пък ако се задържите повече време там, това да не можеш един наистина нормален и елементарен разговор да проведеш с тях, дори с младата част от населението, е страшно изцеждащо. Изключвайки това, страшно са любезни и по всякакъв начин ще се опитат да ви помогнат, дори да не са ви разбрали напълно, дори да не го направят по начина, по който очаквате, леко да е по-тромаво, да не може да се разберете от първия път. Нали, желания най-малкото имат, което създава така приятна атмосфера и се чувства добрата им енергия, но това в един момент, нали, със сигурност тежи, да го имайте предвид. То аз и да не ви го кажа, вие естествено ще го видите. Английски е на много, много, много ниско ниво. Никъде не съм виждала такова нещо, наистина. Това грам пък да не може да се разбереш с тези хора, просто ужас. Последната тема, която ще засегнем днес е: поставят ли се бакшиши в Турция? Това е нещо, което мен лично винаги ме вълнува, като отивам на някое място, на което не съм била до момента и искам да знам какви са очакванията от мен, нали, какви са културните разбирания, така че да не стават някакви неловки ситуации. Да ви отговоря на въпроса: очакват ли се бакшиши в Турция? Не. И то по простата причина, че те вече са в сметката. Освен заведенията за самообслужване, почти насякъде. Дори в някои кафета, за ресторантите въобще не става дума, барове. Насякъде, където има някакъв тип обслужване, сервиза почти винаги е включен в сметката.
като той варира от 10 до 20%. В по-скъпите ресторанти по-скоро се отива към 20%, което ако сте повече хора или правите по-голяма сметка, нали, оставя се накрая една немалка сума, независимо дали сте почувствали дали е заслужена или не. Но това са им разбиранията, това им е, нали, политиката на сервис и просто плащате. Поне това улеснява, че навсякъде може да сте спокойни, да плащате с карта, не ви трябват пари в кеш за бакшиши. Също така, нали, за парите в брой, като цяло почти никъде не ви се налага. Вече до такава степен те са свикнали да се плаща навсякъде с карта. Дори в някое малко магазинче да отидете така квартално, да искате да си купите една вода, която в Турция не знам дали е на фиксирана цена, но не може да намерите вода, която да е екстремно скъпа. 60 стотинки с сегашните тарифи е почти навсякъде. Да кажете, че искате да я платите с карта, няма абсолютно никакъв проблем. Веднага вадат пост-терминала, не се сърдят, че ще им вземат големи комисионни, да ви молят кеш. Естествено, винаги предпочитат кеш, но и да нямате, не е никакъв проблем, навсякъде ще се оправите. Така, надявам се да съм ви била полезна. Ще се радвам в коментарите да ми напишете кое ви е харесало като информация, кое до сега не сте го знаели и ако сте любопитни за някакви конкретни неща, за които бихте искали да направя друго видео с серия интересни факти и съвети за Истанбул, let me know, с удоволствие. Това, което знам, нали, да го предам и да има смисъл от цялото нещо. Пък вече, както казах, към края на месеца може да очаквате и видеа от друга точка на света. Stay tuned!